Знаете ли, че червата се наричат вторият мозък заради ентералната нервна система, която съдържа над 100 милиона неврони и функционира независимо от централната нервна система. Тази ентерална нервна система регулира храносмилането, имунния отговор и дори влияе върху настроението и поведението чрез уста, черва, мозък. Чревната флора играе ключова роля, произвеждайки невротрансмитери като серотонин, допамин, които влияят върху психичното здраве. Нарушенията в микробиома могат да доведат до депресия, тревожност и автоимунни заболявания. Здравословното хранене, пробиотиците и управлението на стреса са важни за поддържането на баланса в чревния микробиом и цялостното здраве. Ето защо, когато правя комбинациите от продуктите на Aquasource, аз като невролог толкова държа на здравето на храносмилателната система. При регистрация програмата Лесно начало, която се състои от 3 продукта, които са грижа за стомашно-чревния тракт, е едно важно и добро начало. Линк в коментар.